в Пловдив, в града вековен, там далеч, там далеч. Една нощ спря да би сърцето ми и нищо друго. Един зелен неспирен поглед, там далеч, там далеч. Две влажни устни, недостъпни, и нищо друго. Небето българско сияеше там далеч, там далеч. Светящите звезди препълнено, и нищо друго. По улицата бавни стъпки, там далеч, там далеч. Завинаги последни стъпки, и нищо друго. В Пловдив, в града вековен, там далеч, там далеч. Една нощ спря да би сърцето ми и нищо друго. Един зелен неспирен поглед, там далеч, там далеч. Две влажни устни, недостъпни, и нищо друго. Небето българско сияеше там далеч, там далеч. Светящите звезди препълнено, и нищо друго. По улицата бавни стъпки, там далеч, там далеч. Завинаги последни стъпки,
Добре. Тръбата, медната тръба и влизат тук в тази колона. Тези колони ги няма по селските репетиции обикновено, поне по-стари. По-модерните разбрах, че вече и те са започнали с колони да работят. Тази ректификационна колона извършва ролята на двойната дестилация, която вместо да правим преварка, вътре се разпада на фракции самата алкохолна пара и се отделят метиловите, етиловите съставки, водната пара и така нататък. Остават си вътре и после си ги изхвърляме. Те са отдуно, тази с флегма се отделят. Нагоре се издига чистата алкохолна пара, която се пуска в този съд. Тук имаме още тон и половина вино. Но понеже нямаме друга печка да го загреем, парата първо го загрява, първо пускаме парата пред него да мине да го подгрее леко на около 50 градуса, да, и след което като се изпразва това съд вече, го пускаме това вино тук, то вече е топличко, огъня гори отдолу и почти веднага започва и то да се разлага и да се изпарява. Изпаряваме си едно огнище още. Така, накрая парата влиза в оголите условия за тихата ферментация, защото знаете, че за да ферментира хубаво едно вино, околната температура трябва да е постоянна и тя трябва да е близка до тази вътре в съда. Да няма някаква фрапираща разлика между двете. Сега, можете да хвърлите едно око, без да влизаме на залата за тихата ферментация, която представлява ферментация. Тук тихата ферментация протича около 1 месец. 30 на дни на белите вина и 20-22 дена на червените вина, след като те са минали първата ферментация, разбира се, в горната зала. Розето също тук ферментира в тиха ферментация. Това е всъщност последното място, където виното си се превръща в вино. Да, ще се превръща в вино.